гаданка няма ли да ми кажеш? С какво? Ще ми изненадаш. Червените бутушки. Червените бутушки? Какво? Отроква кой? Дядо Мраз, съгласен. Пушки, шената спря пред нас. Си ще има за всички от сърце. Да дропнем ни Турце. Браво! Браво! Аз предлагам да пристъпим към тази задача, за която всъщност сме се събрали. Браво! Браво на Гало! А тук нищо не се... Как са се отсрамили тази година? Това нищо не... Много тъмно снима, аз не знам. Ами тъмно ще го правим после. Ай, така е по-добре. Как да има да пише? Кой? Никол, замисля. Стефан Симеонов. Къде ще? Даде му. Ама ако те извика от тук, докато стигнеш до там, той ще го даде на друг подарък. Да, Гого, там трябва да се подготвиш. Отпред, като кажат Гого. Да, като кажат Георги, ти отиваш отпред. Георги Андонов ще каже. Да. Да, айде отпред, да поеми тия лапа. Айде, добре. Ама така тук ми е добре. Там да мина, освен някъде. Не, отстрани ще го ходиш. Трябва воля да му се изпусиха очилата и не може да види точно кой е, да не стисам на... Гоги, айде. Българ, Ще поедем да седнем там и ще чакаме да видим дали ще ни извика. Ала. да влезеш бавно и доволно. А коя е Зара? Зара коя е? Ето и Зара. Даде подаръка. Ето и подаръка. Ага, и така по-добре. Къде е Гита? Къде е Любов? Искате ли който си получи подаръка да слезе долу? Да се направи Любов! Александър Георгиев Атанасов. А, не. Габриела Йорданова. Габриела. Мирослав Симеонов. Той има отзад още един кош с подарък. Защо не отидеш там? Всички са там.